Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. В този брой ще ви покажа как да си направите вкусен сладолед само от една съставка. Ще използваме замразени банани. Важно е бананите да бъдат сладки, замразени и може да са съвсем леко отпуснали, когато ще ги сложа, ще ги прекарам през тази сокоизтисквачка. Използвам тази цедка, която няма дупчици. Тя е точно за такива цели, за сосове, за сладоледи. И сега ще видите как много лесно ще напълниме купички с сладолед. Пускам и започвам с бананите. Ето, виждате, вече започна да излиза полузамразените банани. Резултата е отличен. Направо е учудващо как само от една съставка може да се получи нещо толкова хубаво. Първата купичка сладолед е готова. Слагаме банани за следващата. Ако нямате такава сокоизтисквачка, може да пробвате с блендер. Също ще се получи, само че трябва повече да се позанимаете. Ето така, и втората купичка сладолед е готова. Изключвам машината, да ви е вкусно, сладко, да се престрашите да опитате. Всичко най-добро и до нови срещи. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна. Може да добавите различни неща вътре, за да обогатите. Но и така е достатъчно хубава. Благодаря!